Благодаря на домакините за възможността да кажем какво правим и в другата част, непрофесионалната, там където са ентусиастите, където работим с много ограничени ресурси, с повече любителски подходи, но в същата посока. Голямо вдъхновение е, че все пак във всички сектори, които имат отношение към селското стопанство, има хора, които с желание, с ентусиазъм поддържат, издирват тези стари сортове и имат идея, макар и на моменти малко сме закъснели, но все пак имаме идея за това, че трябва да се опазят. Причините са много. Да се представя, Светослав Тодоров се казвам, по образование съм лесоинженер, по професия и занятия съм еколог. Това зеленото чудовище, докато пода с многото пипала, страшното. И като хоби от няколко години, от 22 година, с Краси, който е тук с червения анцук, започнахме една инициатива за издирване на стари сортове, като първоначално това бяха стари сортове и ябълки. В този процес, разбира се, се срещнахме основно с хора, които са на място. Ние затова и нашата инициатива се започна само в района на град Троян. Това са планински села, където традиционно последните години, десетилетия се е развивало овощарство. Има институт по планинско земеделие и животновъдство, което показва, че ние сме се случили на правилното място. Има много интересни запазени сортове. От миналата година нашата малка инициатива е част от голямата идея на Сдружение Полерани, което е един етап, който задължително трябва да се извърви, както и преждеговорившите споменаха, ако искаме наистина да запазим, да спасим сортовете. Това огромно генетично разнообразие, което е постигнато в процеси на столетия, да не кажа на хилядолетия. Полерани дава много възможности, най-вече по своя обхват. Ние нямаме ограничения и всеки градинар, който иска, който има възможност, може да издирва, може да подпомага за описването, за изследването на сортовете и също така най-важното да може да им даде живот в градините. Защото, както споменаха лекторите, ако не приложим нещата, които сме намерили в градините, хората сами да ги отглеждат по някаква причина, по убеждение, ради качества на плодовете или каквото и да е, ние няма да можем да спечелим тази битка. Тук давам пример с ябълките, как в продължение на много хилядолетия човека ползва ябълката като плод, но последните години на индустриализация всъщност правят така, че посоката да върви, може би най-последните трябва да ги изключим, но посоката да върви основно към сортове, които са търговски угодни, да кажем, без да се забравяйки за това откъде проистичат нещата. И че всъщност, ако загубим дълго създаваните стари сортове, в случая за овошките, за ябълките, това нещо в един момент може да доведе до липса на ценни гени, насочвайки се твърде едностранчиво към размери, цветове, трайност, пазарен ефект, който може да постигнем и възможност за индустриализация на сортовете. Затова дребничките, понякога не толкова вкусни, но с други качества сортове, са наш обект. В нашата практическа работа с Красимир сме се насочили към тези райони, които познаваме. Той се занимава с поддръжка на овощни градини, така че има наблюдение за стари дървета, събира информация, разпитва, заедно се занимаваме с шладисването съответно, за да мога да запазим тези, които са по-интересни, описанието на тия образци
Като това за сега го се водим от, разбира се, помологиите, които се съществуват. Допитваме се до експерти, когато е възможно, когато има интерес. Проблема е, че много често, нали, понеже отскоро инициативата, плодовете не са още изследвани, да видим дали това, което сме взели, е това, което трябва да бъде. Освен това има много местни наименования, както и местни, да кажем, екотипове на определени сортове, които сега тук само за наша така подкрепа мога да кажа, че в страните, които посетихме с Сдружение Полерани в Германия и Швейцария, точно тези местни екотипове на определени сортове са много дълбоко изследвани, защото всеки от тях носи определени качества. Това вече са няколко генерации, понякога под въздействие вероятно и на случайни кръстоски, понякога под въздействие и на това, че са по-специфични почвени или климатични условия, се оформят такива модификации, да кажем, на един известен сорт Цар Александър, които в различните райони на Германия са събрани, да кажем, 5 образеца или няколко, които са с различни характеристики. И това нещо тук също така не бива да се пренебрегва. Значи едното е обединяване, търсене на сорта, другото е пък разнищване, доколко тези отделни подтипове могат да бъдат полезни и ценни. Така, имаме известна мрежа от сътрудници, съмишленици в различни краища на страната. Тук съм споменал най-честите, тъй като ние се занимаваме предимно в Предбалкан, но и темата е такава за Предбалкан, но имаме хора, които са в Петричко или в Странджа, които също имат подобни инициативи и задават информация, както има възможност за обмяна на материали. А сега, как допринасяме, освен че, както ви казахме, събираме, създаваме такива малки разсадници, маточни градини, смятаме да създадем също от тях, когато установим, разбира се, кои от тези сортове са наистина ценни толкова. Но също така и популяризираме това нещо, за да успяваме да стигнем до повече хора, както казахме, значи хората, които отглеждат такива стари дървета, интересни сортове в собствените си градини, са изключително ценен ресурс. Разбира се, не отричам и даже всъщност вдъхновяващото за нас е, че има все още институти, лаборатории и учени, които работят по темата професионално и благодарение и систематично с продължение на много години. И всичко това, което го има като информация, трябва да бъде обединено и за да може да се върви нататък. Значи ние правим събития, на които сортове, които са известни, ги представяме в техните характеристики. Тук са плодовете с описанията, обясняваме какви са основните им ценности, правим възможно хората да вкусят традиционни продукти, произведени от тях, да разкажем за това какви рецепти са ползвани в различно време, за какво са се използвали. Знаете, че много сортове са използвали за храна на животните, нямат качества за производство, да кажем, но имат качество за дългосрочно съхранение и имат други свойства. Правим също така малки представения, обучения по присаждане, пак с, разбира се, обяснение за това защо го правим, какви са тия стари сортове, защо са важни, както и по поддържане на стари овощни градини и при въпроси, съответно и хора, които искат също да създават и нови такива с стари сортове. Това са основните групи сортове, на които така в нашия край са разпространени и които издирваме. Значи нарочно някои са посочени в множествено число, тъй като се появяват различни модификации. Има и по-късни, примерно и по-ранни айвани, които са сея айвани в различни краища на страната. Има също различни варианти на шекерките и на синапките, които също вече започваме да събираме с различни размери, с различни свойства. И това е една от най-едрите синапки, които знам.
Тя ми е в наследствен двор в района на град Ябланица. И вече дървото мисля, че приключило. Отначало започнахме само с ябълки, но в последствие развихме това нещо в различни сортове, които за които получаваме информация и представляват интерес. Тук съм изборил някои сортове, инжирки, масловки, караманци, също различни вариации се оказа, че има. И имаме и така в нашата мрежа от наши съмишленици хора, които се занимават основно с круши, както и такива, които се занимават с костилкови. Така че всеки може по някакъв начин да допринесе. Остана едно нещо в цялата тази наша, да кажем, не толкова професионална работа, но с стремеж да бъдем, да е качествена. Най-важното и всъщност най-трудното нещо е сериозното описание на всички тези опити, които вече залагаме 4 години, сега ще може би 5-та подред. Не са много фиданките, ние не разполагаме с голям капацитет. До тук имаме около 500. Тази година планираме само ябълките да са 1000, така че се разрастваме. Имаме интересни търсения за някои доста стари сортове костилкови, като троянската слива, като гърлешките сливи и други. И смятаме да помогнем и да участваме най-активно в качеството си на член на Сдружение Полерани, в създаването на тази мрежа и в създаването на базата данни за всички тези малки производители и евентуално съответно местни сортове, местни вариации на сортове по един професионален начин, надявам се, така че да бъдем полезни в цялата тази съвкупност от хора, които са се посветили на тази идея. Така, това са най-общо действията, към които сме се насочили и които смятаме, че са необходими за тази цел. Може да видите, събираме, четем информация, включително намираме образци, тъй като голяма част от нашите така наречени стари или по-стари сортове, които в момента са позабравени, те идват от Централна Европа, от Германия, от Франция, от Русия, в различни етапи. Така че ние събираме информация, включително търсим и литература. Събираме тази колекция, описваме по години какво се случва за сега само фиданките, нямаме още плодове, тъй като са още малки. Повечето са от тези стари сортове почват да плододават по-късно обикновено. Обменяме всичко, което знаем и което притежаваме като опит, като калеми, който иска, даваме всякаква информация, грижим се за тези фиданки и най-вече търсим хора, с които да работим. Това мисля, че е най-основно. Благодаря за вниманието.